Чарли, тук ли си? Викаш да. Чарли, тук ли си? Повечето. Да, тук съм. Чарли, тук ли си? Майсис. What? Тън. Не. О! За малко човек? Добре, продължаваме. Чарли, тук ли си? What? Не е тук. No. What? Това беше неочаквано. Знам. И да не беше моливо пак не. Добре, ще я поигра малко на Фред. На Фред ли? Къде е Фреди? Абе! Ара на Фреди, ла човек. Май не се инсталира. Я вижда ли се инсталира? Не малко. Мале, тръпки ме побиват от това. Чарли, тук ли си? Тук трябва да се напише шибане. Чарли, тук. Това трябва да го качим в шуто. Айде да видим Фреди, дали се е качила. Айде. Обичал те. Вале.